бързо насочващо видео, даже не обучително за първия бърз и точен отбор. Значи това го правя не да инициирам дискусия, да ви светна просто как да почна да ви се получават нещата. Глупости не ми се слушат, аз стрелям от 20 години. Примерно някой като ми каже, ти след още 20 да стреляш, си същия клоун. Нищо няма ти се получи, най-много да объркаш хората, с които работиш. Така, сега да ви се получи бърз изстрел отговор, имаш две движения. Едно, две, валяне, насочване. Това, което гледам като грешки. Свива се, застава някаква неестествено стегната позиция. Ето, това са две движения. Вадиш. Всичко друго ти е нонсенс, ти губи време. Така, симетрично отпусната конструкция. Значи най-лесният начин да оправите симетрията е да си хванете ръцете отзад. Ето като начин. Няма как да изкривиш раменете и ги отпускате. Дори с отпуснати рамене, центъра на тежестта леко назад. И се получават нещата бързо и точно. Много крива конструкцията, взимате две такива палки или точилки и правите ето това. Напред, назад, напред, назад. Напред, назад. Ето го, за да си симетричен. Пускате раменете при палките. По същия начин трябва да ви изстрелят. После за координация. Сега силно повръщам тамбалите. Едно, две, едно, две, едно, две, едно, две. И после почнете да ги събирате. Но това нещо вие и вече нямате с краката. Да отвикнете да стоите на едно място като пънове. После, след това, като работите тук координацията между ръце и крака по този начин, дигате ръцете нагоре. Ето това нещо. За да отпуснете рамене, да отпуснете крака, да правите крачки, да отвикнете да стоите на едно место, като пуснали корени. И това ви е координация между долни и горни крайници. Защо не е окей? Защо не е окей да се забиеш така като пън, защото след това после няма ти вържа стрелбата от движение. Значи не открито ти е стрелба от движение. Това се отпуснат. И попаденето са ми там. Но като си пън, нищо не става. Тренирайте ги тези неща, за да сложите една база, на която по-нататък ще почнат да ви се получават нещата. Успех!